Значи езерото се казва точно Долно Мусаленско езеро. А горно? Горно сигурно е по-нагоре. Не е ясно. Катя, ела? Много е красиво. Знаете, айде натам да видим водата как е. Долата хижа. Как може да стои 20 години така запусната? Тя се е разрушила. Това в България само може да има такова нещо. Елате внимателно. Да си покемпим ли малко на езерото? Я да видим има ли малки рибки. На Безбожкото езеро беше пълно с малки рибки. Се стъкнало тук, аз мога да хвана. Ето, красота. Ако чукнеш по камъните, помниш ли там как тя дръпнеш? Ето го, това по-пълва лъжичка. Това по-пълва лъжичка. Не знам, тате. Супер.